В родната ни история следа оставят редица бележити личности, като умели държавници, изтъкнати пълководци, книжовници, събудили българския дух от вековен сън и революционери, готови на саможертва в името на България. Водени от желанието за намиране на по-добри и по-сигурни условия за живот и с надеждата, че един ден ще се върнат вълна след вълна, още от края на 18 век в днешните румънски земи, тогава част от васалните на Османската империя княжества Влашко и Молдова, се преселват десетки и стотици хиляди българи. Само в околността на Букурещ през третата четвърт на 19 век живеят 30 000 българи. Големи български колонии има в Бранила, Галац и подунавските градове на Влашко. Сред тях със своята търговска, политическа и дарителска дейност и влияние се открояват имената на карловските братя Евлоги и Христо Георгиеви. Братята Евлоги и Христо Георгиеви, родени в Карлово, остават в нашата история като едни от най-изявените български дарители. Няма друг българин, който да им съперничи по размера на дарените средства за българска просвета и за българска култура, дарения правени както преди освобождението, така и след освобождението на България. Двамата братя се раждат в Карлово в семейството на Георги Недев и на Евдокия Полиева. По майчина линия те принадлежат на един богат карловски род Полиеви. Техните войчовци Никола и Христо Полиеви са първите български търговци, които имат търговски кантори извън границите на българските земи в Галац и в Букурещ. И в течение на времето, благодарение на тази търговска дейност, те привличат към нея и своите племенници Евлоги и Христо Георгиеви. Евлоги и Христо учат при един от най-изявените просветители на българското възраждане, Райно Попович, който тук се установява в нашия град и създава една плеяда от свои последователи, от едни ревностни български книжовници, просветители, учители и патриоти. Евлоги показва много завидни способности още в ранните си детски години. Имената на двамата братя са записани в Христоитията 1837 година, книгата, която издава Райно Попович, като спомоществователи. Тоест, още те от ранните си детски години се изпълват с едно подчертано уважение към просветата, към книжовността, съзнавайки нейната голяма роля за опазването на българския дух и за неговото възраждане. Той дори е определен като заместник на своя учител, тогава, когато Райно Попович заминава за Букурещ да издава своята книга, което явно говори за наистина неговата прилежност и усърдие, което той влага при своето обучение. Продължава да учи в Пловдив при Саранти Архигений, усвоява много добре гръцки език и след което, естествено, принадлежността към търговското съсловие така е предопределена от семейната традиция. Той се заминава за Букурещ и работи като помощник в канторите на своите войчовци Христо и Никола Полиеви. Малко по-късно към тази търговска дейност се включва и неговия брат. Макар и дълги години да живеят извън пределите на българската държава, двамата братя винаги проявяват едно много голямо съпричастие към съдбата на своите сънародници отвъд дунавските земи. Много живо се интересуват от развитието на просветата, от развитието на културата, от политическите въпроси, които вълнуват тогава цялото българско общество. И така това предопределя активната им обществена дейност, която те развиват извън граница. Утвърдили се като едни от най-авторитетните и уважавани български търговци, те създават начало на добродетелната дружина, тази организация на богатите българи във Влашко, която първоначално възниква с благотворителна цел, с да подпомага просветата и културата в българските земи, но постепенно те започват да имат значително политическо влияние, като в своите опити, в своите действия правят най-различни срещи и идеи, които са свързани с идеята за освобождението на българския народ. Разбира се, начина по който те виждат освобождението на българския народ много се различава от най-радикалните български революционери по това време. Любен Кравелов, по-късно и Христо Ботев и Васил Левски. Те не смятат, че освобождението ще дойде по пътя на революцията. Задължително трябва да се осъществи с помощта на една велика сила и тази велика сила да бъде Русия.
Тяхното подчертано русофилство така съпътства и Евлогий Георгиев до края на неговия живот. Едно неопетнено русофилство, с което той така остава в нашата история. Освен видни общественици и видни търговци, те записаха името си като най-големите дарители в нашата българска история. Всички знаем тяхното голямо родолюбиво дарение от 6 милиона златни български лева за строежа на висшето училище в България, днешния Софийски университет Свети Климент Охридски. Те даряват и мястото, купуват мястото и даряват мястото, върху което е построен той. Освен това, той определя още 800 хиляди лева. Евлогий Георгиев определя още 800 хиляди лева за нуждите на това висше училище, като своята мечта на двамата братя всъщност е била да видят едно просветено българско общество, което да е равно с нивото на другите европейски народи, просветено и едно българско общество, което да живее добре. Това е бил техният начин да осъществят тази своя мечта, тази своя идея, дарявайки точно за развитието на просветата. Няма българин, който да се обърнал към тях за помощ, за книжовност, за издаване на вестник, за издаване на списание. И да не е получил материална помощ от двамата братя. Намираме се в исторически музей град Карлово. Музея, който се помещава в бившето петокласно училище, една много представителна сграда, като архитектура е много представителна за епохата на българското възраждане. Тя е била построена със средства, които са дарени от карловските занаятчии, от карловските търговци, от българската възрожденска община преди освобождението, като едни от най-щедрите дарители, разбира се, пак са били братята Евлогий и Христо Георгиеви. Тук е старата част на града, българската част на града. Тук са били българските махали, българските квартали днес, където е паметника на Васил Левски, някогашния площад Мегдана. Двете големи църкви са изградени тук. Църквата Свети Николай, църквата Света Богородица, в която е служил Васил Левски. Средства, едни големи монументални сгради, като средствата за тях отново са събирани от българското население в града, точно тези предприемчиви занаятчии, търговци и разбира се с финансовото участие на братята Евлогий и Христо Георгиеви. Една голяма част от реалиите в нашия град преди освобождението, пък и след освобождението, тези, които са запазени, са изградени точно благодарение на дарението на братята Евлогий и Христо Георгиеви. Макар и да живее дълги години извън пределите на България, той не спира да милее за своята страна и за своя народ. И за родния град, за родното Карлово. Едни от най-голямото му крупно дарение, това е фабриката за вълнени изделия. 1891 година е построена, която е изградена изцяло по негови средства, по проект на един австрийски архитект. Една много солидна, хубава сграда, която дълги години е давала поминък на част от населението, като е определено с приходите от тази фабрика да бъдат издържани карловските училища. Така е записал той в своето завещание. 1892 година, когато се прави първото пловдивско промишлено земеделческо изложение, Евлогий Георгиев построява със собствени средства един от най-красивите павилиони за град Карлово, в който излагат своите изделия карловските занаятчии, карловските производители по това време. Тоест той не спира да дарява непрекъснато за развитието и просперитета на своя роден град. Паметта за братите Евлогий Георгиеви се пази много живо в нашия град, в техния роден град. Освен в музейната експозиция, всичко, което притежава музея като архиви, като писма, които не са много, защото знаем, че техният архив е в София, основно на 3 места е разпределен, но всичко, което е запазено от тях, тук се пази при нас, представено в музейната експозиция.
Там, където е била родната им къща, благодарение на дарители, пак така по техния почин, е изграден един много хубав барелев по проект на карловския скулптор Димитър Рашков. Благодарение на дарението на доктор Емил Кабаиванов и на господин Цилков. А в централната част на града е изграден паметника на братите Евлогий и Христо Георгиеви с дарения, които са събрани от Ротари клуб Карлово, изграден е по проект на двама талантливи великотърновски архитекти. Човек, дори и добре да живее, умира. Този житейски факт, отбелязан от Кано Муртак, неизбежно застига и братя Георгиеви. Най-напред на 6 март 1872 г. съвсем изненадващо от сърдечен удар умира Христо Георгиев. 25 години по-късно в дома си на улица Мошевор на 5 юли 1897 г. умира и Евлогий Георгиев. Евлогий Георгиев няма преки наследници, но има множество племеници, всеки от които тръпне да разбере при кого отиват милионите му. Евлогий Георгиев умира около 22 часа в своята къща на улица Мошевор. На следващия ден, 6 юли, неговата роднина Елисавета Полиева информира българския дипломатически агент Димитър Минчович и му предава ключовете от каста му. След това Александър Величано, близък до Евлогий Георгиев, приятел и адвокат, информира Букурешкия съд, който изпраща мировия съдия Григор Калинеско да опише имота и да го запечата. В каста му Григор Калинеско намира жълт плик, който бил незапечатан и на който пишел завещание на Евлогий Георгиев от Карлово. Това завещание ще се превърне в един от най-спорваните български документи и неговата реализация ще отнеме 37 години. Евлогий Георгиев написва завещанието на 18 юли 1882 г. При смъртта си състоянието му се изчислява на 23 милиона златни лева, което го прави най-богатият българин живял някога. Всичките си движими и недвижими имоти той остава на Иван Евстратиев Гешов, когото определя за универсален наследник със следните задължения. Завещава на първите си братовчеди по 16 000 лева, а на всички неомъжени братовчетки по 4 000. На българската църква в Букурещ завещава 20 000 лева, за Букурештския университет 40 000 лева, 100 000 за мъжките девически училища в Карлово, а на леля си Елисавета Полиева оставя къща на улица Мошевор. Евлогий и Христо Георгиеви, чрез своята стопанска и политическа дейност, оставят значима следа в родната ни история. Стойността на делото им не се измерва просто с сумата на дарението от тях. Осъзнал, че бъдещия просперитет на новосвободена България зависи от една високо образована нация, Евлогий Георгиев има неизчислимата заслуга за това да създаде необходимите условия десетки поколения българи да се образоват и да допринасят за просперитета на страната ни. А чрез сградата на университета с златни букви карловските братя завинаги записват имената си в родната ни история. Само мисълта, че аз ще мога да допринеса за величието и просперитета на отечеството ми, ме кара да умра спокоен. Ако и да съм работил през целия си живот и пестил, както аз, така и брат ми, сме се ръководили само от тая надежда, която остана да бъде изпълнена от моя универсален наследник. Евлогий Георгиев, 18 юли 1882 г.